Вие гледате тази рубрика благодарение на Добив Плюс с продуктите на БАЕСЕФ. Арендаторите фантоми, които изчезват и не плащат рентите, както и онези, които бавят изплащането или плащат по-малко от залегналото в договора, вече рязко намаляха. Причината е ясна. Наемането на земя под аренда вече е в силно конкурентна среда, дори в скоро слабо развитите земеделски райони. Но и в тази ситуация собствениците на земи имат само задължение, но не и права по силата на сключваните договори между двете страни. Ако аз сега, например, реша да прекратя договора едностранно, това означава ли, че рентата си аз няма да я получа за тази година? Има и такива случаи. Арендаторите отказват, ако срока е преди да изтекла стопанската година, отказват да изплатят рентата, но това е в случай при взаимно съгласие може да го развалите. Защото едностранно в закона е записано, че в 2-годишен срок, след предизвестието, това може да се случи. Тоест, ако вие днес изпратите предизвестие на арендатора, че прекратявате договора, това може де-факто да се случи и вие да си отдадете отново земята едва след 2 години. Да се балансират правата и задълженията на двете страни в сключваните договори, това е целта на предложения проект за допълнение и изменение на закона за арендата. За съжаление, той отлежава вече 3-та година в Земеделската комисия към Народното събрание. Как на практика чрез този закон ще бъдат защитени правата на собствениците на земи? Нашата цел е да намерим един баланс в интереса и правата на двете страни. Не смятаме, че законът трябва да бъде обърнат обратно, а трябва да се намери баланс. Трябва да може да се даде шанс на собствениците, когато са недоволни от срещната страна, арендаторите, да могат по лесен, правов начин да излезнат от тези взаимоотношения. За съжаление, в момента уредбата е много тежка и води до много загуби за собствениците. Какви други затруднения има? Изискването за представяне на скица за имотите само оскъпява процеса, а са излишни, тъй като така или иначе основните характеристики на имотите се описват в договора. Различното тълкуване на закона води до парадокса. Един нотариус, например, допуска договор да се сключи само от един наследник, докато друг от половината плюс един. А къде да ги търсиш всички наследници при тази раздробена земя? Договорите могат лесно да се променят от арендатора, докато за собственика това е почти невъзможно. В договорите не се упоменава коя стопанска година е първа, коя последна. И така, при продажба и смяна на арендатора, собственикът увисва без рента през последната стопанска година. А сделките за продажба се провалят, тъй като земя с тежести не е за предпочитане да купуваш и т.н. Дискусионен е въпросът и дали изплащането на ренти в натура не е твърде архаичен подход. Повече са арендаторите, които желаят 5-годишни договори, с оглед на агроекологичните плащания, например. Ето практически съвет за собствениците, които с право се страхуват, че се закрепостяват, без да са сигурни, че ще си получават рентата. Единият вариант е авансово плащане на част от арендата. Частичното плащане вече навлиза все по-широко на пазара на арендите. Имаме случаи, в които това е изцяло на 100% плащане, което е едно много добро, бих казал, решение на въпроса, защото така е спокоен човека, че от следващата година няма да му остане имота без доходност. Но ако се сключат 5-годишни договори, рентите, както виждаме, са динамични така във времето. А как тогава ще се договарят рентите при сключен 5-годишен договор? Има си механизъм за това. В момента се ползват няколко схеми. Едната е с предварително договорен ръст в цената или процентно спрямо предходната година, а не с фиксирана сума. Другия вариант е правят се анекси относно самия размер на рентата. Ясно е едно. Законът за арендата застрашително изостава от пазарните промени. Може би пък сегашните законотворци ще осъзнаят това. Вие гледате тази рубрика благодарение на Добив Плюс с продуктите на БАЕСЕФ.